По подобаващ начин малчуганите от подготвителна група по отчета на Видинската детска градина Арабела отбелязаха Световния ден на храните. Днес тук се приготвяше традиционна българска храна. В менюто бяха включени питка, паница със сирене, печени ябълки, смет и орехи. Деца, обичате ли да готвите? Да! Какво обичате да приготвяте? Деца! Оказва се обаче, че за децата от група плочета приготвянето на вкусна и здравословна храна се е превърнало в традиция. Това е така, защото Видинската детска градина е част от мащабния проект да се храним разумно на българското движение Син флаг. Основната цел на проекта е да се предприемат действия за мотивиране на децата и техните семейства за отговорен начин на хранене, да се интегрира тази тема в учебната програма, както и да се повиши информираността на родителите и общността. Миналата година доста усилено работихме по този проект и сега сме за наша радост част от голямото семейство на национално движение Син флаг и програма Да се храним разумно. Целта на тази програма е децата заедно с нас да приготвят разнообразна здравословна храна, като си говорим за разумното потребление на храната, за гладуващите по света, за изхвърлянето на излишна храна. И като цяло на тях много им харесва, много им е интересно и започват да опитват най-различни храни, които преди не са искали да опитват, което си е доста хубаво за нашата група, въобще за всички деца. При приготвянето на вкусни и здравословни храни на помощ винаги се отзовават и доброволци. Най-често това са родители на деца от група плочета. Например, когато имаме работа с доброволци, всеки петък се случва това при нас. Винаги се разбираме кой какви продукти ще носи, какво ще се приготви и всички се отзовават с голямо желание, децата очакват с нетърпение. Така по традиция, във вкусните петъци, освен че децата много се забавляват, се учат и как да приготвят здравословна храна. А всички знаем, че добрата храна ни влияе положително и ни кара да се чувстваме добре.